Здравейте всички, това съм Теодор Георгиев и това ще ми е клипа в новия канал, който ще качвам, да, съм малко болен и да, така, ще качвам, ще направя си нов канал, в който се качвам някакви такива чайни клипове, може би понякога влогове, някакви простоти и да, и ако ви харесва, всъщност не си пълна простотия, но ще правя клипове с някакви глупости, но ако някаква огромна случайност направите, решите и да направите, може би, грешката да се абонирате за мен, всъщност, ако събера 10 абоната, винаги ще говоря 10, но въобще ако събера някакви абонати, ще се радвам и ще снимам, ще ми давате идеи, защото аз сам няма да мога да се сетя. Достатъчно съм глупав, че да не се сетя такова. И да, може да ми давате, ще ми давате идеи за влогове, може би, дали въобще ще си струва да правя канала и да, чао!